Отдаво си отива, тръгват щангели, тръгват самолети и приятели. Много плача, малко ги прегръща. Лятото в края си е залез. Времето ми ги отне набързо, само да премигна и ги нямаше. Ако някой после се завърне, само обичта е по-голяма. Вече заприличах на летище, чакам и събирам бавно себе си. Няма нищо общо с предишното, есента се скрива и е прелетна. Стъпвам в септември, тръгват щъркели, чезнат самолети и приятели. Много плача, малко ги прегръщам. Пиша върху вятъра и чакам.